Здравейте хора, аз съм Лукас и това клип ще ви покажа как да си направите бъкет сервер. Така, да започнем. Правите си папка такава с празна. После ето това нещо да си го изтеглите, ще го има в описанието. Така, после това го поставяте тук. После влизате в Google. Така, да си вляза тук. Пишете craft bucket setting up a server. Ето и. После тук ето този начин, който е на Windows, копирва ето този код, който е тук на Douglas. Копирва този код, пак който сам. Аз съм си на Windows. Така, копирване. Вече това не трябва. Създаваме един текстов документ. Пишем, например, run да напишем. Вътре това нещо го поставяме. И задължително тук трябва да е на false, защото другите хора няма да могат да влезат. После тук запиши като и пишете run.bat и пишете запиши. После това, ако иска да му махате, така, после стартирате ето това и конзолата на сервер. Сега трябва да стартирва се, ето зарежда тук едни неща. Сега да изчакаме. Зареждате конзолата. Така, зареди. После пишете стоп. Сега ще се стопира сервер готов. Влизате на сервърс. После сервер IP най-важното. Пишете CMD. Аз там си вземам IP-то, реалното. И тук пишете ipconfig. Така, после аз копирвам ето това IP. IPv4 адрес. Опа, греших. За да копирате, натискате Mark и копирате с мишката и натискате Enter, за да копирате. Така. После го поставя на сервер на IP. После сервер на името. Сервер на името, как да се казва, не знам. Как да се казва. На моето име е да се казвам. Така, после вие тук ще си оправите щата. Там каквото ви трябва и плагини има всичко. Натискате Run. И изчаквате да ви се зареди сервера пак. Така. Влизате в Minecraft. Що влязох в този Minecraft? Така. Чайте хора, сбърках. Влязох в премиум Minecraft. Моето име. Така, 172. Така. Първо ще ви покажа как да пишете от конзолата. Чайте се. Така, ето. Така. Тук натискате мултиплеер. И така, add the server. И след това пишете 25565. Ето и ето го сервера. Ето го. Така. Ма ти са отсапал, бе. Я ти са изкъпи, бе. Ако ти казах, бе. Така и сега тук не можете тук не са позволени команди. Тук пишете
Оп. И името на играча. Сега се опнах. Вече моя гейм от едно, защото съм опнат. И сега да ви покажа. Просто ще спра клипа на пауза, ще се върна. Сега. Ето, отново сме тук. И сега, сега да ви покажа как да пишете от конзолата. Пишете say, и пишете после каквото искате. И ето тук ви показва, че пишете от конзолата. От сервер, от конзолата. Сега да ви покажа как да си сложите плагин на Minecraft. По-точно. Пишете стоп. Най-важният плагин за Minecraft сервер не World Edit. Craft Bucket Plugins Plugins Admin Tools. Чакайте малко. Беше той. Беше World Edit. World Edit, ето го, първия. После ще ви покажа какво може да правите с World Edit. Download. После тук влизате в Plugins и просто поставяте плагина вътре. Стартирвате го. Стартирам. Сега аз да вляза в Minecraft. Тук да се инсталирате. Сега да изчакаме. Ще се върна когато стане. И ето отново сме тук. Сега да ви покажа какво може World Edit. Сега, първо, само с дървена брадва може. Когато няма право място, нали така, където ви искате, натискате, например, аз и те ще да. Така натискате и се появяват едни числа долу. После отивате докъдето искате да е дълго, например до тук. И пишете не една черта, ами две черти, пишете сет и какъвто блок искате, например сет комплестон. Ето. Това е важното на World Edit. Да. Това беше от мен. Абонирайте за мен, коментирайте, питайте, лайкнете клипа и чао!